И здравейте всички! Връщаме се с видео на Vanilla Minecraft. Играем без Vanilla модове. Minecraft. Да, без модове. Тов път съм тук! Да, Бобо е тук. Да започваме! Ха-ха! Ха-ха-ха! За момент летеше. Задължително ли? Задължително е. Нямаш право да не започваш. Ей, не взимай ачивментите. Ти не взимай ачивментите. Ще ги взима. Архивментите. Аз ще направя крафтинг тейбъл. Не получих Тулей. Това беше едновременно! Не, аз бях първи. Power. Power набиването е едновременни. Има доста сервер лаг. Съжалявам за което. Но аз хващам сервера. Няма какво да се направи. Освен да плащам. Ей! Какво? О, колко беше безполезно това. Кое? Направи си бутон. О, Вече имаме бутон за всеки случай. аз вече имам 52 бутона за всеки случай. Защо? Защото е яко да си правиш бутони. Ето ти на... Да, бе. Вземи ги. Не! Ползвай ги с добро здраве. Добро Ще ги здраве. хвърля в морето. Не! Твоят Служи ги по твърде дърветата. късно. Не ми казвай, че Твърде вече ги късно. хвърли. Хвърли. Не ти вярвам. Елай, виж. Не би го направил. Бих. Познаваш ме. Не те. Къде са Но бутоните? не знаеш О, къде не! Защо би ги хвърлил? Сега ще сложа бутони навсякъде по плажа. Не. Не. Защо? Защо бих го направил? Бутони! Ха-ха-ха-ха! О, не. Тизъл. Муща на бутоните. Сега ще си щупя луден хул. Ху! Луден ху! Хуе, хуе. Ху! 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 Ага. Ей, гледай! Чакай, гледай. Сега можеш да кликаш земята. Yeah. Не, първо искам да си щупя луден хул. Щупи! Добре. Yeah. Трябваше да са pressure плейтове. Добре. О! О! Не! Спри с командите. Добре. Чакай, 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 чакай. Не ги изхвърляй, ще ги махна. Какво? Чакай. Не бе, мислех да ги дестройна на креатив мод. Нищо, аз ще ги оправя. Айде, махай ги.
Опа. Нали не махнах всичко? Не. Добре, само бутоните. Смета Имаше да голям го- шанс да махна всичко. О, не. Защо? Сега ще скачам върху фермата ти. И Добре, прецакам направи го. зеленчуците. Все едно съм сложил. Да, сложил Не си. се съмнявам. Само, че си ги скрил. Аз те знам тебе. Имам по-добра идея. О, Да те убия. не! Не бих го направил. Ага. Искаш ли не малко би- месо от всички животни наблизо? Не, няма да правя команди. Не, не. Спри с командите, спри. Спирам. Ах. Защо събираме толкова много дърво? Рамо. Никога няма да ползваме толкова много. 64,3. Да. Това е гениално. Продължавай. Я ще си направя 2 дървени Не. брадви. Не, само една. Аз вече имам едно. Знам, видях. О, не! И си видя. Яу! Какво ли ще направя? Какво бих могъл да направя? Нищо! Ай, стига бе, дразни ме. Да блоква. Да, дразнещо си е. Интернетът ми в момента Как може не да е много ня- добър. Мгм. И въобще от много време се е прецакал. Шегуваш се, нали? Да. О, не! Да. Филип се шегува. Ама, трябва да си го признаем това нещо. Дървената ми кирка работи адски добре срещу дърт. Да. Много е добра. Гледай моята дървена брадва как работи срещу дърт. Гледай колко е добра. Да, Кърт. Кърти плочки и мазилки. Ей, пирач. Ти си копирач. Нямаш право да копаеш надолу. Без мое позволение. О! Как го направи? М. Искаш ли 3 кобълстон? Не. Да, искам. Аха! Имам те с тебе. Така е. Ей! Къде са? О, ето ги. Къде са? Ха! А, Чули са се? Оп. Ай, сега Вау. се направи. сега няма с какво да го щупя. Колко съм гениален. Моят герой. Yeah! Got these damage.
Не, да си направим и Два ачивмента от една кирка. лопати. Лопати! Аз лично ще си направя. Добре. Щото лопата опи. Да, бе. Кърти абсолютно всичко. Опи, Убива. нори. Е, Гледай каменната ми кирка как копае дърт. Еха, нали? Нистро. Не е добра колкото твоята дървена кирка, обаче. Са. Така. Къде ще ни е базата? Да започваме база. Да съберем супер много дърво и да я направим от лопчета. Такова трябва ни и кол. Не ни Айде да трябва. ходим някъде. Кой ще кажеш ти да ходиш за кола, аз да почвам базата? След като сме двама да използваме това. Ама. Аз ще събирам дърво и ще почвам базата. Ти ходи за кола. Харесва ли ти плана? Сложи Keep Inventory. Аз вече го пуснах. Добре, сложи ми това. Night Vision за винаги. Не, защо? Защото не искам да съм в тъмното. Искаш ли да те убия с команда? Не. Ама преди това да изключа Keep Inventory. Защо? За да изгубиш нещата си. Не. Ей, може да печем дърво да го правим в кол. Това е план, обаче по-ефективно е да го копаем просто. Аз се върна. Айде от дърт. База от дърт. Чакай да проверя видеото дали върви. Връщаме се след секунди с вас. Добре, върнахме се. Чакай да спре дъжда. От него лагва. Това беше полезно. Що бе, гранита е красив като блокче. Да, ма не ни е нужен. Нали питате дали ни е нужен? Да си направим базата. За базата. Добре, вземи. Вече имам 24 блокчета. Вземи един стак. Ами ако ми намеря. Но 100 блок лак е ужасно. Да, гадничко е. Да пробвам ли да рестартирам сървъра? Чакай. Ето само блокчета от гранит ли се прави? От него почти нищо не се прави. Добре, рестартирай сървъра. Добре, сега не знам дали ще спре видеото, ако спре. Се надяваме, че не. Включи ли го? Така го включвам. Аз ще кажа за малко чао. Що? Не, няма да ти казвам. Добре, не дай. Още по-добре.
Old. Пише ми Добре. Old и хиксче. Пусна се. Може да влизаш. Чакай. Джогинг. Снимаш ли още? Да, още снимам. О. Не е спрял да снима, мисля. О! Що? Това означава рейв. Рейф е в дискотеките едно да го пускат, дето лампите мигат постоянно. Не. Мисля. Не. Какво? Екрана ми е черен. Това е ужасно. Какво значи това? Еми на Майнкрафт. И какво значи това? Ало? Ало? Пак почна да се чува ония звук. Ония звук е много странен. Този звук ме обърква. Съжалявам звук, но ти ме объркваш. Започвам базата. Бобо, кажи в чата, ако ми чуваш. Добре. Напиши чувам те. Отнема ти време. Явно не ме чува. Опа. Как стана това? Как странно. Разбрах какво бърках. Че е това. Трябва се мръдне. Всъщност това е така. Обаче има още на там. Затварям ти, защото се чува един ужасен звук. Добре, звука спря. Обичам да правя кръгчета в Майнкрафт. Не, скелети, не. О, ми изоставих. Трябва ми меч. Паяк. Паяк. Чувам чупене на бълбчета. Бълго ли е това? Паяк. Ало. Ало. Да. Добре. Но това е ужасно. Има много грани. Пред вратата ни има спайдър, джоки и крипър! Помощ! Имаш ли меч? Не. Тъпак! Не ти казах близко. Слизам в пещерите при теб. Аз го бях сложил написал, но не знам какво е станало. Рестартира сървъра.
Може и това да е. Не е сигурно. И накрая ми изкопа 3 кобълстон. На вам. Yeah. Difficulty, както един човек казва. Кой? Не знам. Някой? Стига, бе! Изкопах почти целия гранит на място и ми излезе някакво друго парче с гранит. Супер. Какъв е проблема в това? Досадно. Не искаш да копаш повече гранит. Не дай. Следната изкопана гранит. Или заради OCD не искаш да го изкопаш всички. Тоест, не искаш, а искаш. Не искам заради блоклага. Да, разбирам те. Ужасно. Сапога! Какво? Аз правя кръг. Що нещо? Какво бе? Блоква ли? Не мога да намери едно коло. О. Не, печи дърво. Как? Както се пече всичко друго. Трябва ми коло. Не бе, печи дърво. Не само с кол можеш да печеш. Какво? С всяко друго дърво. Не знаеш ли? Не. Вече знаеш. Честито. Честито за ново разбрано. 28. Какво? Весел се. Надолу. Повчето. Добре. О, най-сетно. Едно коло. Аз правя иглу от дърво. Тук трябва да е... Мисля... 23. Намерих. Добре. Колко е трудно да се направи сфера в Майнкрафт? Защо правиш сфера? Защото това искам да е формата на къщата. Ако аз не искам. Тогава си направи своя къща. Стига бе, сега няма отпърване от коло. Що? Защото преди малко гранит, сега коло. Ясно. Намирам след всяко блокче коло, още коло. Още не съм го свършил. Ай, стига бе! Трета ще трябва да се прави. Трета кирка. Да. Вау. В момента копая с втората. Еха. И не са дървени. Добре. О! Какво? Още 1000 кола. Свърших! О! Да, кактус гранита. Още. Кактус гранита. Намерих още айрон. Блоклага вече е трудно поносим. Дали ще издържим? Дали ще успеем да го понесем?
Разберете следващото.